Избори за общински съветници и кметове, 27 октомври 2019 година. Общинският съвет в Плевен отново удължи срока за погасяване на заем от 3 милиона 407 хиляди и 60 лева. Заемът беше изтеглен със скандално решение на общинарите през 2017 година и трябваше да бъде върнат през 2018. През 2018 година пък, след предложение на кмета Спартански с не по-малко скандално решение, срока за погасяване беше отложен до септември 2019 година. Сега, може би случайно, месец преди изборите, срокът отново беше отложен. В размер на 3 милиона 407 060 лева с срок на усвояване 31 октомври 2017. Предлагаме срокът за кредита да бъде определен от дата 25 септември 2019 година на 31 декември 2019 година. Знаете, че аз винаги съм нитъл, когато става въпрос за финансови операции, заеми, шестицифрени суми и така нататък. Питам конкретен въпрос, понеже така в формалната мотивация няма кой знае какви подробности. Има намерения. Затова ви питам в прав текст, знаете в какъв период сме, означава ли удължаването на срока на погасяването на въпросния заем към фонд ФЛАГ? Означава ли това да се прехвърли на следващите управляващи, те да се оправят с заема, а настоящите управляващи да имат повече пари и средства, които да употребят предизборно, целесъобразно, както те самия разбират? Намека ми го разбирате, просто ми кажете ми с ръка на сърцето, има ли такова нещо или няма. Благодаря. И така няма яснота всъщност кой и защо протака връщането на заема, но едно е ясно. Растящите лихви на безкрайния заем ще се плащат от плевенчани. Купуването и продаването на гласове е престъпление.